Привет! След известно прекъсване, отново съм на линия. Имаше нужда да изтествам някои неща върху себе си, за да мога след това да ги споделя свободно с хората като опитност, не като нещо прочетено и научено. Напоследък почнаха хора да ме търсят, да ме питат с какво да започна, как да започна. Затова правя това видео, с което да дам леки насоки какво би могло да бъде един ежедневен процес по пътя към промяна и така нататък. Може би сте схванали идеята, че обръщам внимание на 5 основни неща. Едното е мисловност, менталност, емоционалност, след това дишането, релаксацията, движението, гимнастиката и храната. Всяко нещо е изключително важно само за себе си, не би го сложил на определени нива, едното е по-важно от другото и така нататък. Всичко това нещо в основата си води идеята е да доведе човек до състояние на благост, на мекота и на вътрешен покой. Вътрешен покой е, който в него ще се разтвори, ще се разгърне изцелителния процес, който тялото има по презумпция. Това, което препоръчвам на хората, които ме контактват за първи път, нищо не са чули, нищо не са гледали и така нататък, просто от някъде са видяли някоя статия във вестник или в електронните медии, и първо да изгледат всички мои видеа, които така опитвам се да дам всичко, което успя да стигне до мен като знание, като опитност, като вътрешно дълбоко разбиране, интуитивно прозрение, в които давам така едни общи информации, кое как влияе, защо влияе и така нататък. Показвам диафрагмалното дишане, което за мен е един много важен и основен елемент, върху който трябва да се наблегне, за да може човек да се изпомни истинския път и истинския начин на приемане на кислород. Видеото за паник атаките не го пропускайте, там има също полезна информация. И съм качил и видеа с гимнастика примерна, която би могла да ви даде насоки. Като цяло идеята е тялото да му бъде позволено да може да си свърши работата и да разгърне на изцяло оздравително-изцелителния потенциал, който има в себе си. Това, което бих препоръчал на хората, които така не са чували, не са виждали нищо, е все пак, разглеждайки видеята и статиите в интернет, могат да преценят дали тази информация, която тече през мен, е тяхната информация и дали наистина биха тръгнали по този път на промяна или биха избрали някакъв друг път, друга информация и така нататък. Това, което аз бих препоръчал сутрин да се направи е след ставане до 10 часа, поне до 10 часа, да няма никаква консумация нито на вода, нито на храна. Т.е. да се позволи на детоксикиращия процес, който тялото естествено разгръща от 3 часа през сутринта до 10, 11, 12, в зависимост от биологията и биохимията на човек, да се разгърне в колкото се може по-голям размер. След което деня да започне с топла вода. Топла вода така, която да е на границата на търпимото. Може да бъде сварена с лечетата, както обяснявам в видеята. Може да бъде топла вода с един лимон изцеден. Може да бъде топла вода с
с ябълков оцет домашен. Най-добрият вариант, който аз препоръчвам си е чиста топла вода, да нямам различни примеси. Другото, водата с лимона и с оцета може да се пие и по друго време на деня. Защо топла вода? За да има един процес, който се развива. Това е като да се изчисти плаката и шлаката от стомаха и червата. От самите храни се образуват една слуз, която запушва порите на жлезите в стомаха, съответно се натрупва в тръбната система, стомашно-чревния тракт и така нататък, и топлата вода помага това нещо да бъде малко по малко, ден след ден отведено. Не си мислете, че това ще стане веднага. Отделно тялото по принцип, в зависимост от това каква храна се консумира, то отделя енергия да я затопли. Затова, когато сега, особено зимния период, препоръчвам храните, плодовете и така нататък да бъдат по някакъв начин загрявани, държани в топла вода за известен период от време, или ако е нещо, което може да се бели, да се сложи на радиатор и така нататък, за да може да се усвои и да не се налага тялото да отделя излишна енергия за затоплянето на тази храна и за усвояването й. Сутрин след топлата вода или там каквото изберете, е хубаво да се започне с сезонен плод. Зимно време, знаете, има райски ябълки, обикновени ябълки, нарове, портокал, грейпфрут, мандарини и така нататък. Това са плодове, които идеята е да внесат в тялото глюкоза, т.е. прияти в интегрален вид. Не една соковита изклачка, както ще видите от предните ми видеа, което обяснявам. Фибрата е необходимо да бъде вътре в хранителния процес. Самите плодове дават необходимото лесно и бързо усвояване от тялото, бързото и лесно отвеждане съответно от него. Затова те ги слагам веднага след водата. Може би знаете, че има една последователност, която е хубаво да се спазва. Първо е водата, след това са соковете, след това са плодовете, зеленчуците, семена и ядки и готвената храна. Като последователност на постъпване в стомаха. Ако приемете нещо, което бавно се обработва и бавно се движи по червата, и след него приемете нещо, което се обработва и ферментира, създава газове и така нататък, обработва се по-бързо всъщност от предното нещо, тогава това отгоре, което създава едни бурни процеси, бурни реакции, и това нещо отравя кръвта и окислява средата. Идеята е тялото да бъде изключително чисто, да работи нормално, за да може да се отдаде на процеса на възстановяване. След съответните плодове за обяд може да отново сега сме зимен период, е хубаво да приемате супи, топли неща и течни. Топли течни неща. Готвеното препоръчвам да е отново повече водно, отколкото сухо, и да се приготви последния начин. Слагате в тенджерата това, което не може да бъде консумирано в суров вид. Картоф, кафяв ориз и така нататък. Знаете, че оставате го да ври, да поври известно време, и като умекне, преди това сте подготвили. Примерно червено цвекло, морков, тиквичка, нарязан лук и просол, или ечемик, или
елда или лимец, няма значение какво. Просто седи и подготвено и чака, след като продукта, който не може да бъде прият директно, умекне и стане готов, тогава изключвате котлона и всичкото това нещо се слага в тенджерата, затваря се капака и се оставя на котлона. Има едно къкане известно време. Това къкане, то леко обгаря външната част на купчетата на тези сурови неща, но основата, вътрешната част остава. Хубаво е да се знае, че някои от зеленчуците стават по-полезни, когато има някакъв вид лека термична обработка. Тоест, кореноплодните зеленчуци, специално за кореноплодни става въпрос, в тях има скорбяла и тази скорбяла образува слуз. Тази слуз съответно се дава, е лепкава и създава едно задържане на храна по черва, по гънки, на червата, в съединителните тъкани и така нататък. И тази слуз съответно пречи на биохимичните процеси да се развият нормално. За това, нещото, което разгражда слузта в тялото и по принцип всички отрови, това е глюкозата. Глюкозата, която се усвоява и се приема в тялото от плодовете. Глюкоза или гроздова захар, както се нарича. Плодовете с приети в интегрален вид, в цялостен вид, с фибрите, съответно доставят тази необходима съставка на тялото и глюкозата и тези гроздовия сок, той много лесно усвоява и разгражда и разтваря тази слуз. Съответно, ако на тялото му трябва протеин, белтък, има свойство да прави, думата ми губи, да синтезира от глюкозата съответно нужния протеин. Може би вече отдавна знаете, че е мит, че тялото му трябва протеин, за да се развива и да расте и да се поддържа. Но нормално доказателство за това е, че в майчиното мляко, когато бебето се развива най-бързо и с най-бурни темпове, протеина, белтъка в него е само 3%. Само 3%. Няма нужда да ви обяснявам и да убеждавам, който и да било в тези неща. Просто за мен това е истината, че основният градиентен елемент за тялото е глюкозата и съответно при един добър прием на плодове през деня, т.е. да са едно сериозен процент от количеството храна, която се консумира, не една-две ябълки на ден да си мислите, че сте яли плодове, това не е ядене на плод. Приема на достатъчно плодове и съответно усвояването на тази глюкоза от тялото подсилва много добре кръвта и самата кръв от своя страна много добре започва да отделя и да отвежда всички отрови, които са трупани в междуклетъчното пространство извън тялото. Естествено трябва да се внимава с този преход от хранене с животински продукти, брашна, захар и така нататък към тази методика, за която обяснявам, защото може да стане много агресивно това отделяне на всички тия отрови и съответно организъм почва да работи като карен механизъм. Получават се лечебни кризи и така нататък и хората много бързо така се обезверяват, не вярват в системата и се отказват от това нещо. Тук не говоря нито за вегетарианство, нито за веганство. Така, доста информация имам и познати, които са вегетарианци и вегани, са и болни и недоволни. Основният причина за това е приема на много мишестени продукти и захари. Както знаете, тук
в това, което аз препоръчвам на хората е абсолютно никаква консумация на кафе, алкохол, цигари, животински продукти, абсолютно всякакъв вид. Яйца, риба, кашкавал, сирене, абсолютно всяко вид мляко и така нататък. Кисело мляко, абсолютно никакви продукти животински. Никакво брашно, козунаци, кексове, банички, понички и така нататък. И никаква захар. Абсолютно никаква захар. Захарта, която се набавя, е от меда и от сладките плодове, от сушените плодове. Формите са един изключителен заместител на сладкото. Има пестили от форми, петмези, от сини сливи. Т.е. има всякакви други начини да си набавите сладко, ако ви е нужно. Комбинацията с сусамов тахан, мед, рошковено брашно, какаови зърна натрошени и вътре може да сложите малко кокосово масло и разни други глизотийки е изключителна комбинация, изключително вкусна, изключително богата на всичко на всякакви необходими микроелементи за тялото. Така че не е нужно въобще да се обръщате към захарите, без значение дали са кафяви и така нататък, за да си набавяте необходимото сладко. Говорихме за скорбялата в зеленчуците. Това не значи, че не може да бъде консумирана в суров вид. Примерно сега, вместо за салати, може спокойно да се консумират кисело зеле, турши, тези пробиотичните храни, които в тях има достатъчно необходими полезни неща, които да подпомогнат малко тракта за неговото изчистване. Кореноплодните салати, червено цвекло, морков, внимавайте, нали, да не може и понякога малко ябълка, стафитки и така нататък, но като цяло препоръчвам да не се мешат много плодовете с зеленчуците. Просто идеята какво не трябва да се яде и насочването на вниманието в насока, в другата насока, в интернет изобилства с всякакви видове рецепти за различни видове салати, сезонни, с различни видове варианти на песто. Слънчогледалото семе е нещо, което основно ползваме вкъщи. Това накиснато слънчогледало семе, то става да се споръсва в салати, да се слага накрая в готвени манджи, да се слага, да се прави на таратор. Слънчогледалото мляко е изключително вкусно и понякога хората дори не разбират какво им давам да консумират и след като разбират, че не е мляко, няма мляко, яде таратора, не с истинско мляко, а с различно мляко, става така учуден и интересно. Различни видове песто, с едни слънчогледови семки с лимон, чесън, различни видове подправки, малко зехтин, и вече за плънка може да се ползва тиквичка, домат, маслини и всякакви такива меки неща, меки зеленчуци, които могат да бъдат пасирани и да бъдат приемани директно, да се маже в салата, да се поръсва в салати и така нататък. Но като цяло зимно време просто ползвайте по-малко студени храни и малко повече термично обработване, но по начина, по който ви обясних, основното варене да бъде с продукта, който не може да бъде консумиран директно, а другите неща, след като се изключи котлона и се сложи всичко това. Към тези зеленчуци, просо или елда, или ечемик, или няма значение как сте решили, или лимец, малко се изчаква и след това се слага, примерно, студено пресолен слънчоглед, шаруана или зехтин, мазнинка. Мазнинката също е необходима за тези периоди да има топлина в тялото. Също така отново може да се поръси с слънчогледово семе, с тиквено семе.
А, Следобедното време отново време за примерно 2-3 часа след основните храни може отново да се пристъпи към някакъв вид плод. Цитрусите много добре действат като очистители. Какаовите зърна с начин, по който ви обясних, прият много добре действа на отделителната система. Вечерно време е хубаво по-мъничко да се еде, нещо по-лекичко, като просто внимавайте комбинацията с скорбялните продукти. Кореноплодните просто има скорбяла, не е хубаво да е нон-стоп всяка вечер едно и също, една и съща салата, понеже е зимна, може нещо да припарвате, нещо варианти ще намерите. Важното е да се изключат храните, които трудно се усвояват от тялото, трудно се отделят и съответно и бавно се отделят. Също така тези храни те и трупат отпадък, който тялото е нужно да го складира някъде и след това да чака време, когато човек ще му даде шанс да почне да ги изхвърли извън себе си. В зависимост от това човек каква патология, колко е напреднала патологията, трябва съответно много внимателно да подходи към този процес, за да не стартира прекалено бързо бурен процес. Също така и дали приема медикаменти. Тази методология, тя работи, когато не се приемат никакви вещества, които отклоняват вниманието на имунната система към себе си, т.е. вещества, които са токсични. Съответно, ако приемате някакви лекарства и минавате към този режим на хранене, да си обръщате внимание на това каква емоционалност преживявате, да си обръщате, да имате практиката по дишане сутрин, обед, вечер, или поне сутрин и вечер, поне по 30 минутки диафрагмалното дишане, което обяснявам в едно от видеята. Да има гимнастиката сутрин, вечер, тя да е лека, плавна, която да води състоянието на тялото до покой. Релаксацията, която е когато имате време, както имате, просто да потънете в себе си, да се отпуснете. Всички тия неща също така помнете, не ги правете заради това, че сте болни и трябва да го направите. Трябва да обърнете отношението към тях, т.е. да направите всички тези неща заради самото правене на нещо, заради самото удоволствие от консумирането на тази чиста храна, заради самото удоволствие от движението, заради самото удоволствие от дишането. Тогава в това удоволствие ще започне да пропива тая мекота, този покой, това отпускане, което е нужно да се случи. Цял живот човек е тровил тялото с храни, с мръсен въздух, с мръсна вода, с питията и най-различни неща. Той е под постоянен стрес. Имайте в предвид, че състоянието и патологията, до която сте достигнали до момента, тя е вследствие на начина на живот до този момент. Тоест, начина по който сте реагирали, начина по който сте дишали, начина по който сте се движили или обездвижили, начина по който сте се хранили. Тоест, начина на живот до момента ви е довел човешкото тяло до това състояние. Значи е необходимо просто да се смени това нещо, малко да се тръгне по този път. Някой ще каже, това не е възможно, да излекувам рак, автоимунно, диабет и най-различни други нелечими заболявания, такова нещо. Аз не вярвам в него. Да, има някои патологични състояния, примерно рака, когато е постигнал в много дълбока фаза на вътрешно разложение, което вече мускулите и органите са стигнали до момент, в който не може да бъдат възстановени. Просто има една граница, в която вече тялото, специално при тази болест, не може да бъде върнато.
И съответно човешкият дух се освобождава от това ограничение физическото тяло. И си продължава другите етапи на еволюция. За това просто казвате, че повечето хора ми казват, че е прекалено просто, за да работи толкова мощно и силно, но в същото време, когато им кажа пробвайте, на петия ден казват, не мога с това, как да си спра еди какво си, как да си спра еди що си, аз не мога без това, аз не мога без онова и така нататък. Простичко, тук в същото време не можете да го издържите и 5 дена или дори и 3. Значи не е толкова просто. Идеята е да позволите. Да позволите и да си дадете шанс. Това е, че за да разберете дали работи, трябва да му се отдадете 1-2 месеца. Без значение какво се случва през тези 1-2 месеца. Всъщност, когато човек тръгне по този път и гледа видеята, започне да работи със себе си и тогава и се започне да се появяват разни състояния, винаги съм бил на среща, за да обясна, да покажа. Лесно може човек да ме открие. Милен Антонов на кирилица се да изписва в търсачката, излизат статии, излизат ми видеята в YouTube. В Facebook съм с една слънчева икона. Там имам неща систематизирани. На стената няма много работа, няма много неща, но са абсолютно достатъчни. Не обичам, не съм активен постоянно да пиша и да обяснявам. Каквото съм казал, то е и съм написал и съм поснал е напълно достатъчно. Просто е необходимо да се работи върху него. Но наистина е необходимо да се хване комплексно и да се започне комплексно. Наистина да има сутрин, като стане човек, лекото движение, лекото раздвижване, лекото обръщане към себе си, малко по-късно да има топлата водичка, плода за закуска, добре сготвената храна, топлата храна, без животински продукти и така нататък. След обед отново някакви плодчета. Вечерно време може някакви по-леки неща, може примерно някакви супички и така нататък. Веднъж седмично, задължително при хора с безначенски патологии, веднъж седмично е хубаво да се въздържа човек от храна. Най-висшата форма на лечение това е пост. Въздържането от храна. Дали ще е само на вода или сухия пост, те са много могъщи средства, много добре работят. Ако така човек е подготвил добре тялото си за този момент да стигне до него да прави този пост, вече има Ади Цанова, Георги Костов във Фейсбук, може да ги намерите. Те така са по-активни в тази сфера, говорят много за тези неща, обясняват ги. Понеже са малко по-дълбоки, отделно трябва да се направи видео и за това. Те имат много голяма опитност. Удоволствие да бъдем здрави беше на Ади. Те издаваха и книга, а пък Георги Костов, той мисля, че групата му беше просветление. Ще потърсете, информацията има навсякъде. Ако държите да задълбаете и да стигнете до... Просто аз лично, понеже не знам самия човек и самото му тяло каква е степента на замърсяване, затова предпочитам по-бавни и по-леката методика, т.е. по-лекичко внимателно отвеждане и отделяне на отровите от тялото, затова вкарвам готвените неща, примерно вкарвам мазнините, като зехтина или шарлана, вкарвам ползването на сол, морска сол, който иска може да ползва и хималайска. Лесно може да разберете каква е степента на замърсяване. Обърнете внимание дали имате лош дъх, изхождането и дали е с тежък аромат
и съответно уринирането дали има едно особено такова тежка миризма, тя е на изпишкване на белтък, защото това наслагване в съзнанието на човек, че белтъка е основен градиен елемент, той прекалява с белтъчините и съответно тялото започва да ги отвежда, защото му идва в повече. А пък съответно доктора казва, имате загуба, трябва да дадете повече и повече белтъчини, така тялото се натрави, задръства, така да се каже, защото прекомерното приемане на белтък и протеини съответно създава отново тази лепкавата слуз, която съответно кара тялото да не функционира много добре. Белтъчини има почти във всички продукти, в семената, в ядките, в зеленолистните, така че повярвайте ми, няма да имате недостиг от каквото и да било. Този начин на хранене, който не е, казвам отново, нито вегетариански, нито вегански, то е просто чист начин на хранене. В него, приемайки различните видове семена, ядки, плодове и зеленчуци в суров, накиснат или термично обработен вид, дава необходимото количество абсолютно всички видове микроелементи. Не е нужно да... Бихте могли да си подпомогнете естествено в началото процеса с някакви билкови, някакви тинктури, разни капки, хомеопатия и така нататък, но просто имайте предвид, че в един момент, в който тялото започне да отвежда и да изчисти, започва да съответно да сваля външните килограми или да започне да отвежда вътрешните наслагвания в тръвната система, ще започне да няма нужда вече от такива външни, странични нужда от разни пробиотици, микроелементи и така нататък. Идеята е човек да бъде така свободен и независим от всякакви такива неща, но казвам, би могъл да ги ползва, за да може да си подпомогне и да стартира процеса. Питате ме за клизмите. Да, може в началото, като тръгнете по пътя, понеже системата е задръстена, така или иначе начина ви на живот, поради някакъв вид невежество, липса на информация, така нататък, е трупал определени отрови и съответно по гънките на челата има заразни задържания, фекални камъни и така нататък. Е хубаво да поддадете, да помогнете някакси процеса. Тоест една-две клизми в началото, после няма никакъв смисъл и нужда, защото все пак в червата си има едни необходими микроорганизми, които помагат флората да се поддържа специфични и така нататък. Впоследствие, когато слузта от тръвната система се изчисти, власинките започнат да си функционират нормално, нещата ще започнат да се случват по един по-прекрасен начин и тогава ще започнете да си... това, което случайно не сте набавили, тялото си има алхимичните процеси да си ги синтезира. Също така, не дейте много да се вмънячавате в тези граници на референтните граници на стойностите за определените микроелементи. Много съм под или много съм над. Някои хора им трябва малко от някои неща, на други им трябва повече. Просто знайте, че вървейки по този път нещата неминуемо се случват от вече 3 години опитност с хора, които примерно е трябвало да им се отстранят някакви части от тялото сериозни, след като са започнали тази методика и са си обърнали внимание на себе си комплексно, ежедневно внимават как реагират и какво е отношението, внимават как дишат, правят си релаксацията, правят си гимнастиките, правят си разходките, качват се в планините, хранят се чисто, виждат невероятната промяна, невероятната сила, която излезе и яснота, покоя, който настъпва и дори в дълбоки ситуации, емоционални, силни, тежки и така нататък, те просто остават в центъра си. И наистина нещата работят много могъщо и много силно. Просто защото тялото е достатъчно
финно, интелигентно, дълбоко и знае кога, какво да направи в какъв момент. Просто човек трябва да му даде шанс. Спирайки привода на отровите чрез храните, излизайки навън, дишайки малко повече чист въздух, обръщайки внимание, правейки гимнастика, правейки си самомасаж, потупвания, пошляпвания и така нататък, лекички внимателни. Всичко това помага дишането, всичко това помага едно хубаво, добро кръвоснабдяване, а съответно кръвта носи хранителните вещества, носи кислорода, носи праната, енергията, съответно зоните започват леко по леко да светват, били са тъмни, черни, кисели среди, в един момент тези среди започват да се изчистят, да се освобождават от тези неща, да се окислородяват, да светват, както казах, и започва един обратен процес, т.е. от киселата среда, в която тялото влиза в определени патологии, блокира определени органи, центрове, меридиани и така нататък, в един момент тези неща почват да се освобождават и тялото започва да и съответно, не се притеснявайте от това, започват определени болежки, почва се обажда тук една болка. Изтърпете 1, 2, 3, 5 дена. В един момент тази болка изчезва, след това се появява друга болка на друго място. Отново се държи и се търпи. Понякога затова съм аз до хората, като подкрепяща среда, в която той ми пише или казват ми, и така се случи, спокойно, всичко е наред. Просто е трупано дълги години в определена зона, защото примерно тази емоционалност блокирала точно тази зона. Там се задържат определени неща. Съответно, като се кръвопротока оттам минава по-трудно, т.е. създава се налягане, високо триене, съответно налягането, високо триене създава температура, подуване и съответно болка. Бъдете спокойни, това е един процес, стига да спазвате всички тия неща, да не консумирате нещата, за които казах в началото и да консумирате чистите продукти. Лятото пък обратното, лятото става топло, на тялото му става горещо, тогава е хубаво нещата да се приемат в по-суров вид. Тоест салати, плодове, зеленчуци, семената да се накисват, ядките да се накисват, бобовите да се накисват по-дълго време. Самото накисване води до едно съживяване, до един друг химичен процес, обяснявал съм ги от предните видеа. По-лесно се усвоява, по-лесно се отвежда, въобще всичко е по. Затова обръщайте внимание на тези неща и ги консумирайте по този начин. Сега, ако патологията е в доста напреднал вид, знаете за смутитата, които показвам, усетете точно каква да е комбинацията. Значи за един здрав организъм или по-скоро за един по-работещ организъм би могло да се комбинират някакви неща, но просто нека да мине всичко през вътрешното собствено интуитивно прозрение. Тоест тези неща дали наистина добре се усвояват от тялото ми, добре се чувства. Може да направите само един плод на смути. Защо ви препоръчвам смутита за хора с по-напредни патологии? За да може, защото тялото, подавайки му този вид храна, той много лесно се обработва и много бързо освоява хранителните вещества. Като помните, трябва да има дъвчене, да има ослънчване на храната, нищо, че е течна. Ако усетите, че много бързо започва очистителния процес, има сърцебиене, световъртеж, повръщане и така нататък, може да вкарате някаква тежка храна, има предвид нещо сготвено, това, което обясних, или сусамов тахан с някакви неща, бобови,
по-такива, по-противни, и докато малко така се успокои процеса, след това отново минавате на другата по-чиста храна и леко, докато тялото започне да възстановява необходимите неща. Въздържането от храна е изключително важно, но този вариант един път в седмицата. По-нататък, когато тялото вече е свикнало с новата храна, то в началото ще има едно силно бързо отслабване. Отново това не е притеснителен момент. В един момент, в който новата храна започне и тялото започне хубаво да се изчисти, хубаво да отведе всички токсини, шлаки, отрови, пикошни киселини, слуз и така нататък, които са натрупвани в междуклетъчно пространство. Това в един момент ще започне истински да започне да усвоява хранителните елементи и ще започне да връща собственото си хармонично състояние. Тоест, то ще стигне до скелетната структура и няма да излезе повече от нея. Стига да не прекалите, защото дори с тези храни, ако се прекали, би могло отново да има леко наднормално тегло. Хората, които се притесняват, че се занимават с фитнес, всъщност просто консумацията, обема на количеството ще бъде увеличено. По естествен начин тялото ще иска по-голямо количество от храната, от този тип храна, подвезени чути семена ядки, суров накиснат или термично обработен вид, но това са му напълно достатъчни да изгради мускул. Тоест, ако искате мускули, просто започнете да тренирате и малко ще се увеличи количеството приема на храна, но мускул ще бъде изграден. Не е нужно да има животински протеин по никакъв начин, в никакъв случай. Освен, че можете да наблюдавате, да видите дъха си, аромата след изхождане или след уриниране, също така просто гледайте хубаво, оглеждайте кожата. Тя също говори достатъчно какви неща има по тялото и какво може и че той има нужда от изчистване. Също така, като се огледате в огледалото и като видите едно нещо, което стърчи извън костната структура, значи това е нещо, което е патология, смисъл. Натрупано е нещо в повече. В междуклетъчното пространство плуват едни неща, които не са за там. И съответно това забавя биохимичния процес и състарява тялото. Това, което забелязваме е, че чрез тази практика, диафрагмалното дишане и всички останали неща, кожата става изключително гладка. Човек става изключително устойчив на всяка вид психически натоварвания и физически натоварвания. Съня е изключителен. Съня е хубаво 10 часа да се легне. Преди 6 часа винаги ставам, преди да ми звънне часовника, 5 и нещо. Просто тялото се е наспало и няма нужда повече от сън. И тогава може да започне с вече процеса, леката практика към 10 часа, топлата водичка, плотчето и така нататък. Дали всичко казвам, не пропускам нещо. Имайте предвид, че тялото харчи изключително енергия за да се справи с радиацията в града, с емоциите в главата, с шума, мръсния въздух, мръсната вода, нечиста храна, етата и така нататък. Затова когато човек обърне внимание на себе си и започне да живее по този начин, за който говоря, освобождава енергия за тялото да се справи с тази среда, защото ние все пак, аз лично живея в София, такава е средата, знам колко е замърсено, но някакси когато се грижа за себе си и го правя
не като грижа се за себе си, защото, а просто грижа се за себе си от самото удоволствие да се грижа за себе си, от самото удоволствие да се храня, от самото удоволствие да дишам. В един момент просто това минава в един нормален начин на живот. Диафрагмното дишане става по естествен начин, ежедневно 24/7. Релаксацията просто във всеки един момент, само като мъничко така усетиш, че леко нещо леко те напряга, само понеже има достатъчно дълбоко осъзнатост да го усетиш този момент. В момента, в който се усети, това нещо се освобождава и се отпуска. Коремчето, като усети стягане сфинктера и корема и се отпусне, веднага тръгва този процес на мекота и на покой, и тогава вече всичките тия неща много по-малко влияят, много по-малко. Тогава няма, да кажем, че човек става като мъгла, всичко минава през него, не може да го закачи, не може да го докачи, не може да го измести от пътя. Въобще живот става прекрасен. Човек започва да живее в едно странно такова блаженство, в едно безпричинно щастие. Общо взето, горе-долу, това е, което така исках да кажа на хората, които за първи път някъде прочитат дайте насоки, нямам време, нямам възможност постоянно със всеки да седа по един час на телефона, затова правя тези видеа, за да си помогна малко, за да дам насоки. Насоките ги имате, внимателно направете прехода. Ако много месо ядете, намаляйте до пълното спиране. Ако имате някакви хапчета, които приемате, паралелно с храненето започвате да лекичко внимателно да ги намалявате. Нормално е да се получат лечебни кризи, нормално е да има болки, подувания на корем. Подуванията на корем, защо се случват? Минавайки към новия режим и приемайки малко повече глюкоза в тялото, самата кръв и така нататък, започват, тук и долу влизат едни неща и започват да отделят, да разлагат тази слуз, да я разтварят, да я отвеждат и така нататък. И това нещо е свързано с подуване. Подуването ще отмине, дискомфорта ще отмине, просто трябва сила, трябва воля. Тоест това, което бих посъветвал хората, наистина да намерят силата в себе си и да следват пътя. Да следват пътя стриктно, с сила, да не се поддават на различните страхове на близките, защото много често се случва от страх и от голяма обич близките убиват близките си. Тоест, майката и бащата, от голяма обич на детето вкарват го в болнично заведение, прилагат му химиотерапия, тялото, къде е отровено от ваксини и разни други антибиотици през години, храни и така нататък. И още вътреутробно майката най-вероятно го е отравила с разни неща, разни полезни неща. И съответно силното окисление от тялото не издържа от химиотерапия, от лъчетерапия и така нататък, отслабен организъм и нормално да си замине. Тоест, повечето хора, които ме контактват, всъщност крият от близките си в какво състояние са открили, какво състояние има и така нататък. Други пък след година-две продължават така някакси понеже много силно е набита идеята, че това са нелечими болести и някакси така и не успя да се отпуснат и да разберат, че вече всичко това е в минало и отново има един страх и отново има едни повтаряния, на едно постене, на едни неща. А всъщност веднъж миналият човек на този режим, на чиста храна, на дишането, на движението и така нататък, на тоталната промяна на патологичен начин на живот до момента, неминуемо води до пълно изцеление и никога не може да върне състоянието. Състоянието се връща, ако въобще някой си е тръгвало при хора, които отново връщат състоянието, предишния начин на живот. Повечето хора казват, това идва от гена. Много интересно, пробвайте да видите, ако някаква болест в семейството се
носи от поколение в поколение. Обърнете внимание от поколение в поколение, дали случайно се е променило нещо в начина на емоционализиране, това, което вижда децата, как се отнася родителя към определени ситуации, събития, то така се учи да реагира. Тоест, то става същата в емоционална сфера. Това, което родителят слага в чинията, това слага и детето. Тоест, то се научи по същия начин да се храни. Значи, нормално е, когато вие реагирате по един и същи начин на определени ситуации. Тоест, емоционалността е една и съща, храната е една и съща, дишането е едно и също, движението е едно и също. В един момент същата патология да се изрази във вас. Затова, когато има една промяна, тогава няма наследствени неща. Няма такива неща. Всичко се зависи от нас. Друго нещо, с което се сблъсквам, което не обичам да правя окачествяване, защото намирам всичко в живота като правилност. Правилно е невежеството в хората, правилно е цялата тази дезинформация, която се пуска, за да може да оцелеят само силните духом. Правилно е абсолютно всичко, което се случва в този свят. Защото то е вселенско творение, не съм го създал, аз съм го създал нещо много по висше, така да го наречем, въпреки че добре осъзнавам и усещам, че и аз съм част от това висше нещо и за да мога да бъда и да го проявя в себе си, предпочитам да си остана в покой, в мекотата и в приемането на всичките неща и тогава вече да се разгърнат и други процеси. Това, което се случва е, примерно, хора, които са, примерно, раково болни, не смеят да споделят, защото обществото ги гледа като заразно болни. Заразно болни. Няма подкрепящата среда. Като прокажени, настрането от тях, съжаляват ги. Те нямат нужда от вашето съжаление. Тези хора имат нужда от вашата подкрепа. От вашата подкрепяща, от вашата доброта и от вашата... То не е и съпричастност. Тоест, моето страдание се състои в това да приема избора на човек и този избор, който го е довел до това състояние. Затова и успявам да остава наравен на всичко това, което чувам при срещите ми с хора, по разговорите по телефони, успявам да им предам така малко сила и увереност, да тръгнат по пътя, да стоят неотклонно на него и да се държат и като няма друга подкрепяща среда, аз се явявам такава подкрепяща ръка, така да се каже, с хората, които така силно и стабилно стъпват и работят сериозно, съответно ставаме близки приятели, защото неминуемо ставаме една кръвна група, т.е. полето, което излъчваме, става едно и също. И съответно това поле не лекциите, не убежденията, не обясненията променят хората около нас, а това, което ние излъчваме. Примера, който ние даваме. Това е нещото, което помага на хората. Минах и през това, исках да помагам, да обяснявам. Сега седа тихичко, кротичко, правя всички тия неща, помагам доколкото мога, доколкото ми е възможно, ходя си на нормална работа. За тези неща, за тези съвети и така нататък, средства и пари не взимам, защото знам, че човек има нужда и това нещо не мога просто да... Мое си усещане, както и да е. Нещата са много простички, много простички. Изместваме яденето по-късничко, ядеме малко по-раничко и по-мъничко вечерта, лягаме си раничко, правиме ги петте неща едновременно, имам предвид ежедневно, нацяло. Не, сега ще си оправя само храненето, пък дишането ще го става малко по-натам, релаксацията малко по-натам. Тялото има нужда от комплексния подход, за да влезе в покой. Влезе ли в покоя, тогава вече сте постигнали състоянието. И тогава сте дали шанс тялото да намери начин да отведе и да изцели всичко. Това
Това е, което исках така да кажа на хората, които те първа стъпват, първа усещайте си кога, в кой момент. Винаги препоръчвам нещата, които се консумират, да се консумират директно от устата, с дъвчене, с приемане, хубаво дъвчене, хубаво усвояване, пасиране, блендиране и тем подобни други работи. Не ги препоръчвам. В един момент, разбира се, когато тялото така стане, хубаво е да си отхапе захапката, ябълката, да си усети аромата, да си усети всичко. Минали през блендер, минали през чопа или без значение какво, но понякога умчето сработва, иска някакви по-специални неща, иска нещо, което се доближава до луканката, до тия вкусови до тези вкусове и затова понякога, нали, си позволявам да си направя тази веган луканка, както се наричат, с червено цвекло, сушен домат, слънчогледово семе и най-различни подправки, кинони, и други. Понякога си правим тези на чопър пестати или на това хумуса от нахут. Има хиляди варианти. Просто обърнете внимание, само вниманието го сменете от стария начин, забравете, пуснете мъгла, сменете го към новия начин и в момента, в който започнете да търсите, да започвате да правите, да готвите нещата, по естествен начин почва да ви идва интуитивно какво и как да вземете, как да го сготвите, как да го приготвите и така нататък. Почва да идва информация, почва да идват производители български местни, които не имат чистата храна, без без разни пестициди, хербициди, разни други отрови и така нататък. Дори защо вкарвам дишането, релаксацията, гимнастиката и менталността в целият този процес, за да може да подпомогне хранителния. Понеже сега, знаете, много бързо нещата започнаха да се случват и започнаха да произвеждат тези продукти, плодовете и зеленчуците, семена, ядки и така нататък, почнаха да им слагат разни неща. От тези 4 първи неща много добре помагат усвояването и отвеждането на тези другите, на отровите в храните, ако ги има в голямо количество. Затова е хубаво просто да има задължително накисването при семената, ядките и бобовите. Също така може да накисвате и преди да си направите салата и зеленчуците, особено зеленолистните. Принципно най-висшата форма на чистене на тялото е плодове и зеленолистни зеленчуци. Това е тази безскорбялната начин на хранене. Тук не говоря за диети. Тук говоря единствено и само за начин на живот, начин на пребиваване в света. Диетата е нещо, което отново ще създаде и ще вкара напрежение в тялото. Идеята е да отпадне всяка вид напрежение. Няма цел. Има ли цел? Има посока? Има ли посока? Има желание за постигане на тази цел, желание за случване на нещо. Това нещо трябва да отпадне, за да може тялото да се отпусне, да няма никакъв вид напрежение в никаква насока. Забравяте патологиите, забравяте страховете си. Всъщност там е малко повече. Дишането ще ви помогне да се справите с страха. Страха от смъртта, страха от болестта, страха от всичко останало. Тоест ще зареди малко енергия в харата, оттам ще дигне, ще вкарате малко лична сила и с тази лична сила ще успеете да минете през целият този процес и целият този етап. Във Фейсбук ви казах, може да му откриете Милен Антонов на кирилица. Иконката ми е една слънчева мандала. На стената има достатъчно неща, постове, писани от друг, писани от мен. За дишането специално поста, който има видео, но над видеото има описание, въпроси и отговори. Тоест там може да получите достатъчно информация и може на всеки един възможен въпрос има отговор. Специално с диафрагмалното дишане, това, което е естественото, нормално дишане, което трябва всеки един да придобие. Без значение на каква възраст е, без значение колко отровено тялото, без значение какъв пол сте, какво вероизповедание имате и така нататък.
Това нещо работи при всички хора, на всички нива, навсякъде. Контактите от българите в чужбина достатъчно така красноречиво ми говорят, че там има доста будни хора, които са готови да променят нещата, да правят, наистина случват нещата, наистина имам дълбока вяра в това, което казвам, заставам твърдо зад него и непоколебимо и поемам абсолютно пълна отговорност за това, което казвам и това, което правя. Просто бъдете внимателни всяко едно нещо, слушайте тялото си, слушайте симптоматиката, симптомите. Той е един датчик и този датчик ви казва, има нещо, което трябва да бъде променено. Наднорменото тегло говори, че има прекалено много задръстване. Дали ще е с захар, дали ще е с брашна или с някакви меса и така нататък. Важното е, че има нещо. Всяка една болка също говори специфично за себе си. Тя боли, в един момент изчезва, болката отива на друго място, защото тази зона там се блокира, след това блокира друга зона, тя боли, след това блокира трета зона. И всички тия неща, те са като навързани, като симджир, който започва в един момент, започвайки методиката, едно по едно да се развързват. Бъдете силни в учителния процес, който ще настъпи в един момент. Бъдете спокойни. Правете си... Има едно изчистване с морска сол и топла вода. На 1 литър вода се слага една супена лъжица морска сол. Това се разтваря, пие се, правят се упражнения, докато не почне, не се яде нищо преди това. Предните 2-3 дена сте минали само на много лека храна и много малко, за да можете да подготвите тракта. Ако не ви стигне, продължавате с още 1 литър. Правите упражнения сгъващи, такива натискащи, за да може хубаво водата да мине и след като започне дефекацията, просто докато не стигне до отделяне само на вода, тогава ще видите какво нещо има в червата и в тялото. Тоест, това е общо взето нещата, за които другите неща ще ги видите в другите видеа. Обърнете внимание на абсолютно всички, изгледайте по колкото изгледайте ги. Много често ми казват, колкото пъти гледам едно и също видео, толкова всеки път виждам някакви нови неща. Наистина съзнанието хваща определени работи от информацията, която се дава, но пък други пропуска, защото анализира тези първите. И така е, леко по леко нещата ще се изяснат, ще светнат и в един момент просто нещата ще тръгнат. И просто направете това нещо като начин на живот. Не бъдете твърди, не бъдете агресивни, уважайте мнението, избора на хората около вас. Не е нужно да ги карате да спират меса, да спират кашкава, сирена и така нататък. Когато им дойде момента, когато има нещо да се случва и така нататък, когато видят, че научната медицина е неспособна да каже, да се справи и да даде насоки и помощ, те по естествен начин ще се обърнат към този начин на живот. Това е. И тогава вече само тогава може да споделите, да насочите, да помогнете и така нататък. За друго нещо не се сещам. Ще подготвя едно видео за това как човек може да мине отвъд болката, отвъд страха, отвъд глада, отвъд емоционалността. Впоследствие ще бъде пуснато и то. Ще ви обясня за какво и как се блокира преди всяка една емоция, какво става, какво се случва, за да постигнете малко по-дълбоки нива на покой и състояние на блаженство, на тиха радост и така нататък. Това е от мен сега.